Здравейте, Пичо, и здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав от Трити Иванов. Днес съм тук с Марто, известен още като Лол Марто 3 или Warlocka BG. Ако не знаете защо е Warlocka BG, върнете се веднага и изгледайте геймчек от миналата седмица, което ме навежда на мисълта, че днес е събота, вашия любим ден да гледате работи в интернетите. Марто, живеем в интересно време. Изкуственият интелект избухва. Така е. И напредва с неузнаваеми темпове. Ще ти задам въпроси от ChatGPT. Добре. ChatGPT ти задава въпроси на теб, на които ти да отговориш. Няма нужда да са някакви хиперподробни отговори и накрая ще си видиш отговорите, освен в мейнчек, естествено, и в колената компилация. Добре. Доминирай гейминг арената с GRX Gladiator V2. Компактна гейминг конфигурация с изчистена визия и иновативен въздушен поток. Ела и избери GRX от Desktop BG. Готов ли си? Готов съм. Стисна ли сфинктера? Стиснах сфинктера. Стиснах го. Започваме. Марто, какво те вдъхнови да станеш контентаджия? Това, което ме вдъхнови да стана стример, е pretty much близки и приятели. Винаги съм го искал, но подкрепата от семейство и приятели по принцип е едно от най-силните неща. Коя е любимата ти платформа за социални медии и защо? Дискорд. Как Дискорд е платформа за социални медии? Ми, реално зависи в какви сървъри си, какъв контент следваш. Но всичко, което излиза от другите социални мрежи, влиза в Дискорд. Но ако не става дума за Дискорд, че е YouTube. YouTube? Какво гледаш в YouTube? Всичко. Абсолютно всичко. От гейминг видеа до подкасти, до храна и как някакви хора в селото, в горите готвят. Абсолютно всичко. Какво смяташ ти лично, че отличава успешните контентъджи от посредствените? Dedication. Мисля, че dedication. Защото издигащите се контентъджи, те pretty much нямат, не са сигурни. Мисля, че повечето не са сигурни. Лично аз съм адски сигурен в това, което ще се случи занапред. Но според мен повечето просто все още далпват бъдещето си. Колко време на седмица стримваш? Около 40 часа. Около 40 часа. Тоест, както си трябва, пълна работна седмица. Точно така. Как достигаш до нови идеи за своето съдържание? Честно казано, правя каквото ми хрумне, pretty much. Каквото ми хрумне, просто го правя. И също си записвам някакви идеи. И понякога, според това какво ми се прави, това правя. Какъв съвет би дал на някой, който те първо започва да се занимава с стриминг? Не се отказвайте. Не се отказвайте. Будите напред. С вяра и с dedication всичко ще стане. Кое е най-голямото предизвикателство за теб като създател на съдържание? Често казано, мисля, че целият не player base, competition. Competition със сигурност, просто защото е доста трудно да изпъкнеш, като вече има огромни имена и много хора са насочени там. Макар че кой български стримва high-level mid-lane? Това всъщност е интересен въпрос. Името му е Walmart 3. Но да, аз стримвам и на български, и на английски. И затова имах предвид, че е доста по-трудно, защото има много английски стримари, които ги гледат адски много хора и е трудно да изпъкнеш там. Можеш ли да ми обясниш как се случва един твой стрим? Ставам, излизам за разходка, прибирам се, сядам си на компютъра, пускам си стрима, пускам си музика и просто си чувам. Чита си чата и си цъкам. Няма някакъв конкретен степ-бай-степ, който следваш? Не. Преди да си пуснеш стрима? Не. Просто си го пускам, когато ми падне. По-често е между 10 и 3 след обед и продължава няколко часа. Аз имам много специален 20-минутен ритуал преди стрима. Какъв е това? Ставам и си изпикавам.
пия много вода. Добре. Имам един по друг са ми бутончетата на OBS-а, на Stream Deck-а, с които си пусна OBS-а и Photoshop-а. Цъкам ги с едно движение и си паля прожекторите. Отваря ми се на горния екран по средата OBS-а и сменям заглавието. Сменяйки заглавието, сменям и числото на стрима, добавям едно. Да. Копипействам го и на Greetings Message-а и го пействам заглавието в search бара на Firefox-а на долния ляв монитор. След което Photoshop-а вече е заредил, отварям си файла, в който си правя тъмнейлите за стрима и си правя тъмнейла. Напоследък си генерирам изображение за тъмнейла от Midjourney. Правя си тъмнейла и го кръщавам бройката стрима, т.е. номера на стрима, да. Space, заглавието на стрима, което все още ми е в клипборда. Снимам анонса на стрима, качвам го в един YouTube канал, пействам заглавието, един ми YouTube канал има пресет twitch.tv/3-5 пъти, копвам го него, отивам в другия YouTube канал, качвам видеото, пействам описанието, което е ttv/3, отивам на search бара горе, копирам си оттам заглавието и си го слагам и във второто видео. И целият този процес обикновено ми отнема между 7 и 11 минути, зависимост от това дали тъмнейл е елементарен или не чак толкова елементарен. И ми остават около 4 минути преди стрима, в които чилвам, поем си въздух и отново с едно движение по друго цъкам на стрим дека старт рекорд. Да. Сега като казвам, и аз всъщност, преди да пускам стрим, си копипейстам и си анонсвам в Discord и преди анонсах и в Twitter, но спрях. Нямаш ли бот за това? Не, менюал ли си анонсвам? Служи си едно ботче. Би трябвало. Служи си едно ботче, те са много добри. Но да. И спамат яко. Така е. Марто, отново да ни повториш, тъй като миналата седмица ни каза, но днес не си. Къде те следваме в Twitch? twitch.tv/ wowmarto3. TikTok и Instagram? Marto is God. А и YouTube? Marto. Къде са линковете? В description. Какво са направили нашите приятели? Събскрайбнали са с камбанката? Точно така. За нотификацията. Точно така. Ако случайно отново ви казвам, сте изпуснали епизода с Марто на GameCheck, коригирайте грешката си. Там той ни разказва изключително много за League of Legends кариерата си, за героите, които играе и за неговата философия в живота и World of Warcraft. Марто, чест и удоволствие, благодаря ти изключително много за това. И че отдели от времето си, въпреки че в момента е времето ти за стрим по принцип. Точно така. Скъпи приятели, оценете го и вие, като го последвате в неговите социалки и апелирам, ако играете мидлейн, задължително да гледате Марто. Наистина, може би най-добрият мидлейнер в България. Всъщност, има ли по-добър мидлейнер от тебе в България? Неп, и в момента няма и по-хайрангът мидлейнер. Точно така. Няма повече въпроси, господин прокурор. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етелтритионов, началници. И до скоро. Чао, чао.